Хей, hey, здравейте, мили приятели! Аз съм LSDK и се реванширам с XCOM отново. Днеска втори епизод ще направя, тъй като имам малко свободно време. И за сметка на вчерашния пропуск. Така, имахме доста успешна мисия. Набарахме извънземните гранати, което е невероятен бонус. И по най-бързия начин отиваме да завъртим колелото на късмета. След един ден имаме операция по прикритие. И... това стана. Трябва да изпратим отбор. Кой ще пратим? Мисля да пратим отново същия отбор. С новия снайперис, разбира се, който трябва да качва ниво. Така на всички ще дадем извънземни гранати. А... ние имаме само една. Така ли? Това е лошо. Тогава тази една граната ще я дадем на Ченг, тъй като той има съндъчето място за две. Така, слагаме му две гранатки. Супер. Това е лошо, че не може и другите да получат гранати. Какво се прави? Такъв е живот. Такъв е живот. Ексолт. Може да вземем още някой новобранец. Да речем сапорта. Да го сменим с новобранец. Новобранец сапорт. Нали така? Имаме ли? Тим Фриман. Ето, рад и върш да играеш и ти. Да не си мислиш, че съм те забравил. Добре. Пистолет, че няма какво ти дам. Една аптечка и един мерник. Добре. Перфектен си, перфектен си. Хайде да изстрелваме кораба и да ходим да разбием тези предатели нещастни. Dropship has arrived. We're moving on an exalt cell working from within Egypt. Добре. One is tasked with securing the area for our operative while they retrieve the exalt data. Трябва да се срещнем с нашия оперативен работник и познатата история. Кой не беше оперативен работник и къде е? Ти си тука. Защо си застанал така в нищо? Въобще не си в нищо всъщност. Прикрил си се добре в контейнера. Добре, трябва да ги хапнем те моменти. Нека да видим нашия оперативен къде е. Отново. Ето го. Ти, приятелю, влизаш вътре в контейнера и не мърдаш от тука, докато не дойда. Пращам ти отряд много скоростно. Не се притеснявай. Машинка. Ела тук моето момиче. Нагъла да имаш видимост и насам, и насам. Някой видимост, някой не. Така, оне тапанари ще се появят всеки момент. Ранен гън. Ела тук, приятелю. Готов да отвори следващия път вратата. Нашия напреднал снайпер ела от тази страна. Така. Ето другия снайперист. Ти ще застанеш от тази страна. И сега от някой от вас двамата ще има видимост за вътре. Така, имаме Тим Фриман. Нашия новобранец, така да се каже. Не така се каже, той ще направи новобранка, бе. Ченг. Ела тук, бе. Айде днеска малко по-сериозно. Че вчера не се справи много добре с задачите си. Ти заляваш ниско долу. Ти пазиш. Ти пазиш. Ти също пазиш. И ти, и ти пазиш. Добре. Вчера малко се изложи, приятелю. С тези толкова нечовешки пропуски. Но всеки има черни, няма как. Я отвори тук да видим какво става. Вътре празно е. Машинка. Ела тук. Нека да видим между стилажите какво се случва. Добре, за сега е добре. Ела тука.
кола от тази страна. Да, нали, аз те пращам там. Така. Нашия новобранец Саппорт, ела тук, приятелю. И остават снайпериогите. Ти ще пазиш тук. От отвънка някой, ако се появи, ти да го разстреляш. А ти, моето момиче, ще влезеш ето от тази страна на дашинг. Добре. Пазим. Пазим. Тебе ти казах, главата ниско долу. Ти също пазиш. И може да хвърлиш батъл скенер някъде тука. Ще можеш ли чак тука да хвърлиш? Така, нека да видим. Ето така. Какво ще откриеш? Хоп, имаме прекрасна видимост. Прекрасна видимост към те двамата, тримата панари. Ченк, ти какво можеш да направиш за тях? Нищо. За сега пазиш. Още вас. Добре, нека да се огледаме. Тук имаше трима и тук още трима. Ела тук, машинка. Те не ни виждат. Нищо, че аз ги виждам. Четири. И да видим ти какво може да направиш. Не. За съжаление, не. Ела тука. Нямаш видимост. Добре. Да кажем, че е добре. Ти може да стигнеш до тука. Ела тука, на дашинг. Чудесно. Колко пъти ти кажа, главата ниско долу и не мърдаш, докато не викна да те взема. Така, нападател. Ти може да дойдеш тука. Може би трябваше на рънен гън да го пусна. Защото не е тапанари, мятат гранати. Ти ще дойдеш ето тук. Постепенно ще те местим. И няма да бързаме. Ти, моето момиче, ела тука и се надявам в един момент да имаш прекрасна видимост към не е тапанари. Така, 5. Залягаш ниско долу. Ти пазиш. Ти също пазиш. Как сме с покрива? Покрива май го прегледахме, нали? Нямаме никакъв шанс да се качим горе и да стреляме. Нямаме никакво прикритие. Така. Хубаво е, че те не знаят за мен тука. Почнаха да се изсипват. Много почнаха да се изсипват. И е крайно време да ги погнем. Така, приятелю, ти отвори тази врата. Какво става тука? Добре, видя ги те съкари. Тапанари. Ей, онзи ме вижда. Онзи ме вижда. Това е много лошо. Оперативният ни работник. И няма бомби. Има арт-тролер. Що имаш арт-тролер ти? Това е странно. Това е повече от странно. Рънен гън. Не мога да го прибера от тук. Не мога да го прибера от тук. Това е много лошо. Ела тук, машинка. Overwatch няма. Добре. Така. Искаме този да изчезне от тук. Тъй като лично мен много ме притеснява. Много ме притеснява. Оперативният ни работник е под заплаха.
Добре, този го унищожихме. Продължаваме нататък. Ченк, брат, ти можеш ли да промушиш една ракетка някакси от тука и да ги оцелиш? Не, за съжаление. Затова ще участваме с нашия специалист, така да се каже. Ти можеш да дойдеш тук, но тези, ако се събудят, ще е много лошо за тебе. Другия вариант е да се скриеш тук на половин прикритие. Добре, нека да видим така как ще стане. Ченк, ти докъде можеш да стигнеш, брат? И до никъде. Най-вероятно те, като те преместят, Ченк ще дойде на твоето място. Добре. Ела тука. Ченк. А, не стига пак до неговото място. Това е лошо. Ти имаш газови гранати, които ми харесват. Може да дойдеш тука. И най-вероятно ще хвърлиш газова граната върху всички. Ти, приятелю, ти нямаш някакъв огромен избор какво да правиш, затова... Ако дойдеш тука, дали ще имаш видимост към някой от тях? Искрено се надявам. Не. Жалко. Много, много, много жалко. Така, ти, моето момиче, искам следващия ход да стреляш. Ела тук. Най-вероятно няма да можеш да стреляш. Но... Пет. И тази граната идеално ще им разруши прикритието. Ей, комикси ти, вате, комикси. Добре. Ти имаш видимост към тях 80%, 80%. Нека да видим нашия оперативен работник какво ще направи. 80% за този и 80% за този. Така, ти можеш да дойдеш никъде. Ето тук. Тъй като там си много открит. Не. Сори, приятелю, мисля, че те загубих. Ела тук. Леко отстъпване. Ела тук, Ченк. Имаш ли някаква видимост към някой? Не, за съжаление. Ти какво можеш да направиш? Може да разстреляш единия, поне. Играта се закучи, мили хора. Много се закучи играта. Много се закучи. Добре, поне един убихме. И за теб остава единствено да пазиш. 4. Да видим къде можеш да се преместиш. Тук отгоре. Знам, че не е добър ход за тебе, но не мисля, че ти си в опасност в момента. Добре. Ти пазиш, Ченк, в случай, че някой дойде. И се опитваме нашия оперативен да оцелее. Ти ще трябва да се преместиш при всички положения. И по кой ще стреляш? Не, това е лошо. Това е лошо. Не е чак толкова страшно. Добре, елате от тази страна, не отивайте към оперативния ми работник. Правилно, много добре се наредихте тука. Чудесно се наредихте. Сега Ченк ще ви накаже за тази подредба. Някой се изликува от онези тъпанари. Ченк, брат, тихи. С една невероятна ракета. Може ли да ги удариш и тримата? Не. Само тези двамата. Разхвърля ги във въздуха.
Добре, невероятно попадение, невероятно попадение от твоя страна. Много съм доволен. Следващия. Ти. Нямаш никаква видимост. Това е повече от лошо. Ела тук на ръба. Вече трябва да имаш много видимост. 100%, 100%, 100%. Нека да играем за този с най-много кръв. Окей. Не съм се и съмнявал в тебе. Ти много зле започна цялата история, но в момента вече се справяш перфектно. Така, ти. Ако дойдеш тук, снайперистът ни ще дойде от тази страна. Този трябва да си отиде. При всички положения този трябва да си замине. Как ще си замине, като дойдем от тук и го цапнем леко. На дабл ход може да дойдем ето тук и от тук да го отстреляме. Ранен гън, нали така? Добре. Ела тук на ранен гън. Втора видимост, към кой? Към този тъпанар, дет се е засилил срещу нашия оперативен работник. Ще трябва да го разкараме този тъпанар от там. При всички положения. Така, ти каква видимост имаш? Този трябва да разкараме, нали така? Не този. А, така. Давай, разцепи го. Добре, предпазихме нашия оперативен работник, което е най-добрия вариант. Има доста голяма вероятност да се оправим от тук. Така че... Половин прикритие, знам. А, той е дашинг това. Ти, моето момиче, къде може да дойдеш? Мен това ме вълнува. За тебе е ясно. Ти искам да стреляш, разбираш ли? Искам да стреляш. Ела тука. Как така нямаш видимост, бе? И гранатите не стигат до никъде. Това е лошо. Няма да стреляш по този със сигурност. Стреляй. Гледай да не пропуснеш. Добре, добре, много добре. Много добре. Това е нашия оперативен работник. Нека да го придвижим възможно най-напреде. Ето от тази страна ще дойде. И се надяваме да не станат грешки. Така. Ти явно ще пазиш. Не, ти ще залегнеш долу. Мога ли да го взема с Арк Тровера? Не, разбира се. Ще го разстреляме като куче. Браво. Предния път той ни удари сериозно. Ти какво ще направиш? Може би трябваше да включа по кой ще стреляш, не по него. Ей, 6 критичен, това е лошо. Ще трябва да те спасявам. Така, нека да видим нашото момиче какво може да направи. 2. 65 на 65. Давай, моето момиче. Браво, браво, невероятен изстрел от твоя страна. Много ми хареса. Кой е нашия доктор? Приятелю. Ти. Как да го направим? Ела тука. Ти. Ела тука. Знам, че си в нищото, но няма какво друго да направим. Лекуваш го, защото спешно има нужда от лекуване. Добре, супер. И се нагласяме на позиции, които ще са удобни за следващия ход, който ще хакнем това устройство. Ти оставаш тук горе да пазиш. За тебе няма какво да кажа. Така. Горе-долу се оправихме. Ева от тази страна. Горе-долу. Но все още е рано да се радваме. Ти, моето момиче,
Ще... А, ти нямаш ход. Това е странно. А, да, ти стреля. Кой е свободен? Ти пазиш. Ти е хубаво да презаредиш. Тъй като ми трябваш. Ти пазиш с този снайпер тук отгоре. В случай, че се появи някой тапанар. Ти пазиш тук долу. И сме готови. Така. Ти. Къде е следващото място за хакване? Ето тук чак. Добре. И тук има още едно. Ти на покрива можеш ли да се качиш? Можеш. Ела от тази страна. Двама пазачи на покрива. Това е невероятен бонус. Стоят и стрелят на пусия. Така, ти презареждаш. Ойе! Ти идваш тук от тази страна. И също презареждаш. И ти пазиш. Машинка, моето момиче, ти ще дойдеш тук и ще ги пазиш със щита си. Много ги натрупах и ако ми хвърлят една граната, ще ми ги разпилеят. Също пазиш. Пазиш. И, Шенк, знаеш си работата. Добре, няма никой. Време сме за, време за хакване. Ти, приятелю, ме вълнуваш. Какни го това съоръжение. Айде, дай. А? А то е било другото. Добре. А тука. Така. Ще дойде машинката да те пази. В случай, че се появи някой дръглив циганин. Не, че съм расист. Както казах, вие не ми харесвате тук въобще. Еле, какво ми стана на гласа? Ела от тази страна. Пазиш. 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 Ела тук на ъгъла, те иска. Да имаш видимост във всички посоки. Не бързаме. Нямаме спешна работа. Трябва да ги нагласим хубаво. Малко съм ги разпръснал, което въобще не е хубаво. Ела тука. Добре. Ти ме вълнуваш. Ти идваш на дашинг до тук. Ето така. Да, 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 знам. Мислиш ли, че не знам, нали? Аз го пратих там. Презареди, моля ти се. Никой не се появи. Един се появи. Втори се появява. Нека да видим какво ще направят Overwatch-те. Пропусна ли го? Видях, че не си го ударила. Ти нямаш видимост от тук. Затова ще дойдеш е тук горе на върха. И имаш двойна видимост. Я да видим. 100 на 70. 100 на 70. Разстреляй този. Нямам думи. Нямам думи. В началото много ме разочарова моето момче. Вие пазите някой да не се появи от тука. А ти през това време... Ти през това време... 60%. Не е много. Вече го пропусна веднъж. Ела така. Moving out. Нека да видим сега какъв процент имаш. Това вече е друго нещо. Друго нещо е. Красота. Красота. Добре.
Вие пазите тука, то е ясно за вас. Ченг, мини от вътрешната страна, моля ти се. Мини от вътрешната страна, така съм по-спокоен. Ти пазиш отгоре. И ти си вършиш работата. Добре. И по най-бързия начин се връщаш. Всъщност няма да тичаш много. Ето тук ще дойдеш. И ще пазиш оттам. С мизулци пистолетченце. Трябваше някоя гранатка да ти дам. Ела тук, моето момиче, ти ще трябва да презаредиш при всички положения. Въпреки че е хубаво сега да пазиш, но нямаме друг избор. Пазиш. Кой е това? Ченг, пазиш. Каки? Тук гледаш да ни привлекне и пиленце даже. От всички посоки се пазим. Ти ще дойдеш насам вече. И също ще пазиш. Трябваше да му дам някоя хубава граната на него, а? Така, засилваме се. По най-бързия начин ще отидем да хакнем онова съоръжение. Така. Ти оставаш тука. Не, не оставаш тука. Тука някой да дойде, май. Айде. Ще му дойде хола. Така е много изнервящо. Всички останали пазите. Кой е този? Машинка. Ето, дойде му хода. Искам да дойдеш тука. Също пазиш. Този ход със сигурност трябва да се изсипят. И то най-вероятно доста ще се изсипят. Ти нямам си на идея къде те закарам тебе. Ева от тази страна. Много ги струпах и сега ако ми метнат една граната и съм до там. Добре, няма никой, което е хубаво. Ела тук машина. Всеки момент ще ги изсипят много. Ти докъде можеш да притичаш? Ще можеш да притичаш до тук, което не ти дава абсолютно никакво прикритие. Може да дойдеш тук, но е дашинг вече. Рънен гън до танка. Аз така ги виждам нещата. Добре. Ела тук. Already there. Радвам се за тебе. Ти си един невероятен дашинг. Може да дойдеш тук. Следващия. Ела тук. Как съм ги заредил снайперистите горе направо е много е яко. Нека някой да дойде да опита да мине. Така. Следващия. Ти пазиш тука. Ти пазиш тука. Фуджи. Стой там, брат. Стой там. Нищо не се знае. Нищо не се знае. Добре. Машинка. Ела тука. Завърти се. Добре. Ранен гън. Ела тука, приятелю. Ще устроим един капан тука. Много приятен. От всички страни ще завардим и в момента, който се появи някой от тапанарите, ще бива унищожен. Ела тука. И нашия оперативен ще притича цялото разстояние до тук. Добре. Той с ранен гън можех да използвам, но няма значение. Пазиш. Пазиш. И ти. И ти. И ти.
Много добре съм ги подредил. Мен ми харесва как съм ги подредил. Никой няма. Ала тук машинка, ако има някой, ще имаш перфектна видимост. Сега ще трябва да го хакна и най-вероятно ще трябва да кичам към мястото за екстрактване. За прибиране, т.е. така. Ти. Ранен гън до тука. Тука. И следващия ход ще го активираш това съоръжение. Така. Ти пазиш. Никой няма да се появи, предполагам. Ти пазиш така. Ти. Ева от тази страна. И следващия ход ще пускаш ракети. Аз така ги виждам нещата. А ти, приятелю, ще дойдеш ето тук. В ето това зелено лайно, дето свети. Пръснал съм ги. Да, наистина съм ги пръснал. Доста. Ето и първия лайнар, дето се появява. Още лайнари ще има ли? Пам, добре, невероятно. Пропуск, сериозен пропуск. И също пропускаш, видяхме вече. Явно нашия снайперист ще трябва да ги хване. Айде, моето момиче. Ти нямаш ход, ти нямаш видимост. Това е лошо. Ти нямаш никаква видимост. 5. Докъде можеш да се изстреляш? До никъде, добре. Ела тук, приятел. Имаш видимост, перфектна, 100%. Нека да го питаме с нашия снайперист първо. Ела тук. Мини на пистолет. Ако виж, си направила 5 изстрел, силно ме съмнява, но не пречи да опитаме, нали така? Разстреляй го. Добре, 2-2. Кой ти ги дава? Така. Къде е изчезна тоя, бе? А той се е скрил при мене. Може ли го зашемитим? Ела тука. Тим, ти имаш нужда от вдигане на ниво, така че опитай да го разстреляш. За малко ще е хубаво да го разстреляш. Ти правиш много пропуски нещо и въобще не ми харесва. Въобще не ми харесва колко пропуски правиш. Така, по най-бързия начин трябва да се приберем вкъщи явно. Така че ти идваш ето тука. ...91% със сигурност ще го взема. Възможно най-много новобранци да вдигнат ниво. Разстреляй го. Как само едно ще му вземеш, бе? Как само едно ще му вземеш, бе? Ей! Какви са те калпави истории? Какви са те калпави истории? Хайде. Фуджи. Добре. Не съм се съмнявал в тебе, брат. Не съм се съмнявал. Ти си моя герой. Ти си моя герой. Така. Ченк. Ела от тази страна. Ти пазиш, брат. И остана ти. Ти ще можеш ли да го убиеш? Няма да рискуваме за пистолет, така че стреляй с пушката и го гръмни. 9 критичен. Много добре. Имаш още един ход, това е ясно. Пазиш. Машинка, ела тука. И ти пазиш. Нека видим къде се появят тапанарите. Никой никъде не се появи, това е много хубаво. Ела тука, машинка. Добре. Не съм сигурен дали трябваше само оперативния да преместя до тука. Колко е далече това? Много е далече. Много е далече. Така. Оперативен.
Ела тука и всички останали ще те пазят. Така. Ти. Може би е така, ще има по-хубава видимост. Ела от тази страна. Следващия. Ела тука, приятелю. Ченк. Ела от тази страна. Добре, погрижи се. Следващия, снайперистите. Ти си с такъв мерник, той е с пистолет си, така че стоиш там. Ти ела от тази страна. Презареди, спешно трябва да презаредиш. И остана ти моето момиче си местена. Минаваш директно на снайпер. И пазиш. Мисля, че само оперативния трябва да приберем и всичко ще е наред. Пазиш. Не флъш. Никой няма флъш, ушей. Са само твой. Пазиш. Пазиш. Ченк. Тук няма ли стена, бе? Има стена. О, тук е Ченк. Добре. Никой не дойде. Това е хубаво. Добре. Ела тука, щом го имаш. Оперативния ще дойде от тази страна. Да, е скоро до оператив. Нормално. Ти идваш тука. Пак много ги нагъчках. Пазиш. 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 Идеално. Идеално, какъв капан съм устроил. Само да се появят тука, те разбира се пращат, се появяват на другия край. Така, той ще е Overwatch най-вероятно. Пазач, гледай колко много се появиха тука. Единия замина. Втория. Втория му е рано и един тука, който много не ме вълнува, тъй като най-вероятно оперативният ни работник ще се прибере при това. Ти нямаш видимост, ела тука. И пак нямаш видимост, това е странно. Кой го вижда? Кой го вижда? Ченк, ти не го виждаш, това е лошо. Ти колко имаш, докато се прибереш? Още малко. Още малко. Добре, но имаш и running gun, така че не е проблем. Шест. Имаме гранати. Нека да ги използваме. Чудно, чудно. Оперативния. Има ли изстрел оперативния? Има невероятен изстрел. Давай, брат. Оцели го. 90% за критичен. Време е да вдигнеш някакво ниво ти, приятелю. Така. Ти ще дойдеш от тази страна. Вече. И ще пазиш тука. Ти, Ченк, ще пазиш от тази страна. Ти, моето момиче, имаш един ход и не можеш да залегнеш ли? Защо? Защото няма зад какво. Добре, минаваш на пистолет и пазиш. Ти ще дойдеш ето тука. Кой остана? Ти остана. Добре, ела от тази страна. Те ти пазят гърба, ако някой се появи отзад, така че няма проблеми. Пазиш. Ти презареди, приятелю, че работата при тебе не е много добре. Сега ще се появи той от тука и ще бъде хванат. Ченк, може да се свърши някаква добра работа. Помолихте веднъж. Не ти върви днеска, виждам. Виждам, че не ти върви днеска. Имаш ли видимост към този тапанар? Слаба. А не е слаба, бе. 60%. С 10 за критичен. Давай. Това е невероятен пропуск от твоя страна, което може да коства животите на много хора. Опитай още веднъж. Ченк, безкрайно възмутен съм. Безкрайно възмутен съм.
Този трябва да си замине при всички положения. Ти имаш ли видимост към него? Не. Ако дойдеш тук, най-вероятно ще имаш. Някой с гранат. Няма такива с гранати. Ти какво можеш да направиш за следващия си ход? Ранен гън до тука. И следващия ход си вкъщи. Аз така ги виждам нещата. Добре. Дано няма някой. Това е много глупаво от моя страна, но какво се направи? Машинка, ела тук и ти ще го пазиш. Случи ти нещо му се случи на човечеца. Он си искам да го унищожа със сигурност. Преди да приключа с мисията. Така че, Бул. Идваш тук. Все още имаме ранен гън. Колко процента е това? 49%, не е много. Нямаш граната, което е лошо. Ти, моето момиче, можеш ли да слезеш долу? Можеш да слезеш долу ето тук и да метнеш граната. Ела тук. Така. Ти. Ти, приятелю, нищо не можеш да направиш, ама нищичко. Можеш да метнеш пушек на тези тримата. Така, давай. Нямаме друг избор, освен да те... Мога да те каширам от тази страна на ранен гън. Другия вариант е да дойда от тук на ранен гън. И да го отстреляш още по-отблизо, а? Я да видим какво ще стане. Как си се сфлъша всъщност? ...20% за критичен. Има разлика. Давай. А, как го пропусна. И той избяга. Пъзло нещастен. Как избяга? Пазиш. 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 Сега ще се появят от някъде, но как ще ги простреля? Не, не можа даже и да го рани. Най-вероятно ще бъдеш ранена, тъй като пропусна този... добре. Опа, три критичен, супер. Така, машинка, какво ще направиш, моето момиче? Моли, добре. Невероятна си, моли. Невероятна си. Следващия. Има ли още? Няма повече. Ха-ха. Така. Машинка, ела тук. Ако има Overwatch, ти да го задействаш. Няма Overwatch. Ти. Прибирай се. Добре, трябва да премахнем всички останали, което е удоволствие за мене. Едно. Разкарай го от картата. Чудесен, чудесен, чудесен. Следващия. No longer a threat. No longer a threat. Кака, ти с снайпера, какво можеш да направиш? 45% не е много добре. Хедшот. Трябва да имаме хедшот. Давай, моето момиче. Давай. Ако го убиеш, има подарък за тебе. Няма подарък. Умираш права тук най-вероятно. Ченк, брат. Имаме вече нужда от твоята помощ. Ето, така. Бам! Много добре. Много добре. Много добре. Така. И ти. Ранен гън до е тука. И го унищожаваш. Аз така ги виждам нещата. Дъбъл тайм. Имаме възможност за флъш. О, ти нямаш видимост от тука. Това е лошо. Това е много лошо. Ела тук. Пет.
хвърли една газова граната да ги покриеш. И да видим той как ще реагира. О, имаме още един ход с снайпера. Ела тука. В случай, че нещо реши да прави нещастника, ти ще го гръмнеш. Опа, на мушката. Бам. И невероятно, нито един загубен. 15 убити. Аз съм много доволен. Повече от доволен. Давай нататък. Да се прибираме вкъщи да видим какво има. Какво има? Много пушки сме спечелили, това е сигурно. Ей, Бул, ти си много сериозно ранен, брат. Получаваме още един сапорт. Добре. Тадаши, ще е хубаво да качиш ниво. Но за две мисии, две убийства е сравнително добре. Охо, пушки, пушки, снайпери. Не са лазерни. Тези неща са ефтинки. Мисля, че по един долар струва. О, 102 парички. Невероятно. Ето ги тук долу. Може да направим малко състояние, но за момента не мисля, че ни трябва. Работилницата е готова след 2 дена, което е хубаво. Какво имаше... да, в Африка да пусна още един самолет си мислех. Другия вариант е да видя какво може да направим за самолетите. По-добро оръдие. Те с какво са в момента? Да, определено им правим 4 ли, нали? 4. 1, 2, 3, 4. Да. 5 трябва да са. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Много пари са, значи трябва да продадем пушките, колкото и да не ми се иска. Продаваме ги всичките. За нищо няма да ни трябват. Те са с силата на нашите пушки, те стандартните, така че няма кой знае какъв проблем. Продаваме всичко, добре. И правим 5 каньона. Лазерни. Да, то ни трябва. 3, 4, 5. Добре, слагаме ги. Всичките пари изразходихме, но пък модернизирахме... Модернизирахме... флота, аерофлота. Невероятно. Направо ще разцепят мрака със следващия... следващото UFO, което дойде. UFO. Хубаво е да прибием някое, за да може да му вземем техниката и да я продадем. Разбира се, да я продадем. Mission Control. Завъртаме колелото на късмета. Уху, какво стана? Рибейт. Добре. Нека да видим тук какво се случва. 28 инженера. Лучше да има още малко, още двама да речем, но в момента нищичко не може да направим. Нищичко. Един ден до термогенератора. Може да построим още един workshop, нали така? Имаме енергията, парички нямаме. 130. И в момента, който имаме още един workshop, ще може да построим още един сателит uplink. Ето тук. Стане една красива четворка. Але.
130 парички. Това означава, че трябва да продам нещо за 100 парички. Кое струва толкова много. Невероятно. Не е вероятно. Не е добра оферта това. От сега мога да ви кажа, че не е добра оферта, но нямам какво друго да направя в момента. Така. Инженери ми трябват спешно. И тук може да разкопаем за 40 парички, така, тъй като ми свършат поленцата. Така. Супер. Как сме с енергията? Всъщност. Добре. Идва термогенератора, така че няма никакви проблеми. Мили хора, тук ще приключим с този епизод. И ако ви е харесал, дигнете палче. Ще се видим отново следващия. Довиждане и всичко най-хубаво.